Здравейте, аз съм Мадара с някакво зомби и това е епизод 1 от Redstone система. Така, като за първи епизод ще ви покажа как се прави минигън, който аз се опитах да разработя и се получи доста добре, според мен. Значи ще ви трябва cobblestone, малко redstone, torch, pleasure plate, dispenser, какво още? И стрели. Само един стак за стреля ще взема, вие може повече да вземете. Една кофа слава и една празна кофа за всеки случай. Ако сте на креатив ви трябва празна кофа, иначе не ви трябва. Така, значи има 3 начина за тая работа. Значи първият начин е, тъй че това принципно е епизод с Redstone, затова по-лесният начин е така, метиш си един диспенсър, после слагаш си един pleasure plate, слагаш си вътре някакви стрелички, скокваш и той стреля. Ама не и тук. Значи тук това е Minecraft Redstone, така че първи като цяло няма да има. Те не може така да си го направите, ама аз трябва да го направя с Redstone, защото иначе няма да бъде кой знае какво. Ето така трябва. Чакай се. Точно от начин. Така. Ето така трябва да бъде. Значи трябва да сложим една тук, да мига хубаво, една тук пак да мига и ето тук саме и стреля. Да, това е малко шантаво, ама все пак това е Minecraft Redstone и трябва да е с Redstone. Така, разработената версия без такива, разработената моя версия е с лавата. Значи под това трябва да има дупка, дори да е едно купче. Трябва да обезопасите наоколо. Ето така някакси. Не, това трябва отворено, да стреля през него. И така. След което ето тук, слагаме лавата. Да сме точно. Ето тук. Окей. Ръчка ще сложим. Ето тук. И когато дръпнем, то стреля огнени стрели. А тук, взех си, да, пълъж като цяло трябва да го разработя още. Защото не съм много сигурен как трябва. Бе, ще остава така. Между другото, не е чудно. Не. Ето сега ще го разработя. Значи, така. Значи е така. Добре върви, значи така. Ще правя малко по-дълбока. Ще правя малко по-дълбока дупка. Съвсем мъничко. Паднах дупката. Не. Няма да стане толкова лесно. Не. Окей. Така. Ето ни отново на повърхността. И тук вече няма на къде да бяга. Това е право надолу. Не се изкривява. Как бе? Защо се изкривява ми е много интересно чудно. Дали ще стане така? Например. Така. Дали ще стане с тон слабо? Проверка. Става, окей. И е така просто си цъкате и противникът до сега да е гушнал букет. Да, може и с pleasure plate да направите също, ама според мен е по-яко с ръчка.
така колко яко ще го изтребите, той няма да има въздухозадишане. Ето тук трябва някакво, ето пример така някакво жик-жик. Може да си направите нещо като цел, все едно височи. Много неща може да направите. Сега ще направя с цел. Ето така. Момент. Няма като чувала. Окей, сега. Ето там. Значи, чакай. Така. Добре, като цяло схвана. Може, ако искате нещо от сорта на... Ако искате XP, може да направите... Сега ще ви кажа. Това е за минигънчето. Може да направите още много други неща. Може да направите капани за зомбите. Например, или може и даже и за хора да използвате. Значи, като цяло това вече няма да трябва. Та тук ще зароят да не вземе някой да падне в нея. Под някой им предвид аз. Окей, сега, за това вече ви трябват по-други неща. Те вече ни трябват, смятаме ги в буклука. И така, за новото първо ще ви трябва лежа плед, може и да е дървен, може и да е каменен. Една врата може да е желязна, може и да е дървена. Аз мисля да е дървена, нали да е стон. Блокче все едно, дори да е дърт. Но след това, да, дърт съм взел. И една кофа с вода. Какво ще стане? Значи, трябва е тук. Не. Така, не. Така. Добре, така. Какво? Добре, така. Така. Виждате ли, трябва да ги слагате, нали, по един специфичен начин. Така, окей. След което, тук. Сега, правите така тук блокчето. И когато влезе, знай си, че трябва по този начин. Значи, трябва да е... с Iron Door е по-лесно. Аз съм го правил по принцип с Iron Door и ми е по-лесно. Така. Да видим дали става? Не тук. Може би тук. Да, от тук е. Значи, щом се го правя така. Че трябва да е така. Да, окей. Значи, трябва по по-специфичен начин. Има така. Ето виж, сега обаче той може да скочи. Да, ето, може да се подскача и да се измъкне. Обаче, ако сложите така един грас блок, първо няма да се измъкне, защото не може да скачи. Второ, ако сложите и водно, ако сложите и малко водичка, сега ако влезе и ако сте в рез, чао сърчица. Например. Сега е Game Mode 0. Добре. Game Mode 0. Не мога да правя нищо. И сега тук трябва само един рез. И сте готови. Това е много практично. Така, ако има някой, който е супер любопитен, нека да заповяда. Така. Ето сега, тук това трябваше да ума. Окей. Мисля да и това от мен. Минигън. Ще сложа една табелка. Аз няма да махам тези табелки, да знам какво съм ви показвал, защото ако ви покажа два пъти едно и също, няма да е много уместно. И така. Чай да отпишем така. Така. С врати. Така. Мини го разработих, капан с врати. И това е за този епизод.
Очаквайте втори епизод, който ще излезе съвсем скоро. Няма и да го усетите. Той ще бъде в една от другите стаи от моята лаборатория. Ето там. Ето са четирите стаи, в които ще имаме. Ето тук е за домашните любимци. Кучето. Къде ми е котката? Къде ми е котката? Гледай така, къде е котката? Място. Магарета и коне. И едно прасе. Смятам, по някое време смятам да са ни приятели, да се организираме състезание. Магаре срещу прасе. Може и летене срещу някой на кон, някой така на геймото да лети друг седнал с коня. Ще някой тук. Ще видим. Може да играме на войни. Но неща може да правим. Но за сега е това. И виждаме.